Да промениш живота си не е лесно. Независимо дали се опитваш да отслабнеш, да откажеш вреден навик или просто да се движиш повече, постигането на трайна, устойчива промяна изисква много усилия, ясно дефинирани цели и постоянство. Аз съм Виктор и започвам 365-дневно предизвикателство, което ще бъде документирано тук в този канал. А в днешното видео ще разгледаме в подробности какъв е планът. Както знаете, всяко начало е трудно, така че ако искате да подкрепите това, което правя, харесайте видеото, абонирайте се за канала, за да не пропускате видеа. В някои от следващите видеа ще си говорим за някакви такива неща, DEXA сканове, които позволяват да направим точно измерване на композицията на тялото, колко мазнини имаме, колко мускулна маса, как са разпределени, разни такива неща, които могат да ни кажат точно какво е текущото ни състояние, но освен това да ни дадат добра отправна точка и след това да имаме много точно измерване на прогреса ни. Тези два DEXA скана са от едно екстремно 3-месечно предизвикателство, което правих в началото на годината, но както споменахме и в предно видео, според мен такива екстремни отслабвания и предизвикателства не работят и дори имат вреден ефект. Затова това, което ще се опитаме да постигнем в това едногодишно предизвикателство, е да постигнем устойчива промяна, която да има дълготраен ефект и да промени навиците, които имаме и начина ни на живот. Добре, започваме по месеци, като първият месец е един вид опознавателен месец. Както казахме, опитваме се да направим постепенна промяна и да не шокираме тялото още от началото и най-малкото да не се откажем заради преумора и разни такива неща. Реалистичните цели за месец едно включват 3 неща. Първото от които е започвам да ходя на фитнес веднъж седмично. Веднъж седмично може би ви се струва много малко, в зависимост от това дали сте тренирали преди и как гледате на нещата, но всъщност основната цел на това нещо е в заетото ежедневие да проучим кога имаме време за тренировки. Също мисля да експериментирам и с различни локации. По време на обедната почивка мога да отида на някой фитнес до работата ми, сутрин и вечер мога да опитам някой фитнес до вкъщи и целта е да намеря най-удобния вариант, така че да имаме най-голям шанс за успех. Второто нещо е нещо много подценявано като тип тренировка и това е ходенето. Ние ходим всеки ден, ходим до работа, ходим до магазина, напред-назад и все пак не ни достига достатъчно движение. Ходенето е един лесен начин да стартираме, независимо в каква ситуация сме, колко наднормено тегло, колко не сме тренирали. Ходенето е една добра основа и всъщност е сред най-полезните дейности. Имам приятели, които започнаха да бягат и тичат маратони и ултрамаратони и така нататък. И съм гледал видеа, интересувал съм се по темата и се оказва, че в нашата глава хората, които тичат толкова много са огромни атлети, които сърцето им е супер добре, кардиото, здрави са, може би са сред най-здравите на планетата, но се оказва, че някакви прекалено интензивни, прекалено продължителни тренировки всъщност вредят, особено така в дългосрочен план, а ходенето е сред най-полезните и безобидни и лесни дейности, които може да извършваме. Не трябва да забравяме и да подценяваме и факта, че това движение, дори под формата на ходене, се отразява и на нашата мотивация, настроение и цялостно на здравето. Третото нещо за месеца е броене на калории. Не знам вашето отношение към броенето на калории какво е. Може на някои хора да им се струва страшно и сложно и до някаква степен сте прави, но все пак от една страна може би най-важното нещо е, че това ни дава полезна информация и започваме да осъзнаваме нещата, които ядем, какви макронутриенти имат, колко калории, как ни се отразяват. И когато изведнъж ти си поставен в ситуация, която се опитваш да влезеш в някакъв калориен лимит от примерно 2000 калории ориентировачно, тогава започваш да се запознаеш кои храни, колко калорични са и колко вредни са всъщност. И много полезно е и помагат да осъзнаем по какъв начин третираме тялото си. За този първи месец целта не е да имаме калориен лимит, по-скоро наистина целта е точно това опознаване на нашия начин на живот, да видим точно какво си причиняваме, т.е. ще изчислим в някои от следващите видеа колко ни е калорийния баланс, т.е. на какви калории задържаме текущото си тегло, на какви калории ще отслабваме и с какво темпо. И след това
Когато започваме да измерваме всеки ден колко калории консумираме всъщност, предполагам, че някои хора могат да бъдат доста шокирани как това дребно нещичко всъщност ми прибавя няколко стотин калории на ден и това резултата е някакви килограми на месец качване на мазнини. Преди да преминем към месец-2, искам да подчертая, че идеята и целта на това занимание е да ние почваме сравнително лесно. 5000 стъпки на ден не е най-амбициозната цел, може да ви се струва малко на някой, за някой може би е много, но ключовото е, че най-важната цел е да изпълняваме тези неща абсолютно всеки ден. Целта за фитнес е един път седмично за сега, но стъпките са всеки ден. Всеки ден трябва да имаш 5000 стъпки, да имам в случая. Тоест в 10 часа вечерта аз съм уморен от работа, тъкмо са заспали децата, имам нула енергия, даже съм на минус, но виждам, че съм на 2500-3000 стъпки, например. Трябва да се обуя, да излизам и да се разходя набързо, за да си изпълня целта. Това е. Някои дни ще е трудно, особено в следващите месеци, когато станат по-високи целите, но наистина е важно да не пропускаме дни и да направим всичко възможно да изпълняваме целите. Добре, месец 1 се е изтърколил, идва втори месец и целите се променят. Вече целта е 2 пъти седмично да ходя на фитнес. Това е, може би, напълно достатъчно, честно казано, ако ходим 2 пъти седмично на фитнес, тренираме големите мускулни групи и го правим това консистентно. Честно казано, очаквам много добри резултати в дългосрочен план. Така че още от месец-2 започваме с 2 пъти седмично фитнес. Надявам се първия месец да съм измислил точно кога и къде е най-удобно да се случват тези неща. За стъпките вдигаме целта на 6000 стъпки на ден. Една хубава цел в моята глава, за себе си говоря, е 10 000 стъпки на ден, но това отнема време. Няма какво да се лъжим, особено някои дни, ако работя от вкъщи, изведнъж целият ден е минал, аз съм на под 1000 стъпки, защото седя цял ден пред компютъра. Така че, за да направя 10 000 стъпки, на мен ми трябва 1 час разходка, може и повече, ако е по-бавна. Но да, някъде трябва да бъде вмъкнато и при положение, че това трябва да става всеки ден. За сега увеличаваме с 1000 стъпки на 6000, малко по-бързо може да се постигне това нещо и ще видим как вървят нещата. Една от сериозните промени за втория месец е лимитирането на калориите. Първия месец казахме, че трябва да свикнем с това да броим калории, да се запознаем с основните храни и макронутриенти, какво са, ако не знаем. Мисля да направя видеа по темата, така че ако не ги знаете тези неща, да може по бърз и лесен начин да се ориентирате. Но задължително ще направим наистина видео, в което смятаме калориите, виждаме какви са целите и ще си поставим някоя цел, която в началото не трябва да е прекалено амбициозна. Както казах, целта не е да гладуваме, да правим екстремни отслабвания. Целта е лека по лека да започнем да изграждаме тези полезни навици, които в дългосрочен план да направят разликата. Както се казваше в една книга, когато имаш вредни навици, времето ти е враг. С полезни навици, дори с малки стъпки напред да вървиш, времето ти е съюзник. Нещо, което на мен ми се отрази доста ефективно и промени начина ми на мислене. Да видим сега какво планираме за месец 3. Фитнес посещенията остават 2 броя. Стъпките отново ги дигаме с 1000 и вече имаме 7000 стъпки дневна цел. Продължаваме да броим калории, да се опитваме да не надхвърляме някакъв лимит, за да може да отслабваме, да задържим тегло, да качваме мускулна маса, в зависимост от целта, която сме си поставили. Калорийния лимит ще е преценен по съответния начин. И новото нещо, което искам да вмъкна в моята програма е тичане. Така до сега сме имали ходене всеки ден, минаваме някакви разстояния. Искам да започна някакви леки кардиотренировки. Отново много ми се иска да направя видеа за тичане в зона 2 по-точно, което е много бавно тичане. Особено за хора, които са като мен и не могат да тичат и са в лоша физическа форма в момента. Просто дори трябва да е комбинирано ходене плюс много леко тичане, пак ходене. Целта е пулса да не надскача определени нива. Сега такива часовници като гарминчета и прочие много помагат за следене на пулса и за това да останете в зона 2. Ще си ги говорим тези неща в бъдещи видеа. Като алтернативна тренировка съм написал бокс, като там вече може да пробваме някакви неща, като хит тренировки, които са high intensity interval training, така високоинтензивни интервални тренировки.
и просто малко за разнообразие или едното или другото веднъж седмично. С което тренировките трябва да стават 3 пъти на седмица, т.е. 2 пъти фитнес и една допълнителна тренировка, която е тичане или бокс. Под бокс, между другото, преди съм тренирал бокс и имах така един период, в който много се бях зарибил, но сега по-скоро визирам на тежкия чувал, просто удари и така. Соло без риск някой да ме цапардоса, както се е случило в миналото. Сега, ако следите внимателно това, което говоря, е възможно много от вас да си казват, кое му е постепенното на това на трети месец, вече е 3 тренировки, не знам си какво, ходене, кардио, мардио, 1000 неща, следене на калории, лимити и така нататък. Наистина тези неща станаха доста и започнаха да ескалират много бързо, така че абсолютно сте прави и за това, което съм предвидил в планът е всъщност, да, ние направихме сравнително леко тръгване, обаче после месец-2 надгражда, месец-3 вече стават откачени нещата и може да стане трудно за доста хора. Това, което съм планирал е 4, 5 и 6 месец. Не променяме абсолютно нищо и запазваме прогреса, който имаме. Ако вие правите собствена програма, чувствайте се свободни да намалите някои от тези цели. По-малко стъпки на ден, по-малко седмични тренировки. Очевидно не е нужно да тренирате бокса, ако не обичате такова нещо, не е нужно да тичате, може да играете тенис на маса или да правите нещо, някакво друго занимание. Важното е да има движение, важното е да прецените собствените си способности и амбиции, но както виждате, 3 месеца до средата на това предизвикателство от една година няма да променям нищо и просто целта ще е да продължавам да изпълнявам това, което съм планирал и това, което съм постигнал. Сега, за тези 3 месеца това далеч не означава, че няма да правим нищо. Нищо такова, напротив, ние сме тръгнали на фитнес, обаче всички сме на различно ниво. Сега какво правим в този фитнес, тренираме ли ефективно, какви упражнения изпълняваме. В общи линии това са неща, които през тези 3 месеца имаме добра възможност да започваме да оптимизираме, да правим по-добри тренировки, да вдигаме килограми, ако се чувстваме добре, имаме прогрес, да оптимизираме съня, между другото. Ние ще следим всеки ден на съня. Това може би не го споменах никъде. Планирам го, ще видим точно как ще стане, но ще следим колко часове, там едни резултати, които разни такива часовници дават, за да имаме ориентир, как се движим по тази цел. И да, всъщност всичко ще бъде проследено и идеята е да ги споделям тези неща с вас и заедно да мислим за варианти, как се движат, какво се получава, защо нещо не се получава, как да стане по-добре. И естествено най-важното – мотивация. Това е темата на канала. Надявам се да успеем да изградим нашето малко общество, където да се мотивираме взаимно и да вървим напред. Добре, стигаме до 7 месец. Минало е половин година, което е доста време. Между другото, би трябвало вече да имаме някои прилични резултати. Надявам се, че на този етап се чувстваме добре. Изградили сме си навици, за тренировки, всичко, график. Така че би трябвало нещата да изглеждат доста добре и да се справим добре и в фитнеса, където едната нова цел, която е може би от плаващите неща. Не съм убеден дали ще се случи. Едно от нещата, които ще преценим на база на това как се чувстваме на средата на тази една година, е да се здобием с личен треньор в фитнеса или ако тренирате нещо друго, може и там да потърсите такава помощ. Това е нещо, което може да е много полезно. Някой човек, който да ти помогне да следи точно всичко, изпълняваш ли правилно, да те мотивира допълнително, да се появяваш всяка седмица необходимия брой пъти и да извършваш дейностите, които е необходимо по възможно най-добрия начин. Говорейки си за фитнес, целта за 7 месеца е всъщност да направим тренировките 3 пъти седмично. Така, отново това е едно от нещата, които може подлежат на някаква промяна. Може би в даден момент ще реша, че фитнеса не е за мен или не искам 3 пъти седмично да тренирам в фитнеса, искам да тренирам други неща. Така че ако това се случи, естествено не упорствайте. Аз казал съм си това ще правя и това правя. Ако е нещо, което не ви харесва, не ви допада на вас, намерете подходящ спорт и извършвайте тези движения по начин, който ви приляга на вас. Ходенето става вече 8000 стъпки на ден.
Така, променят се нещата. Това ще е един вид ново начало. 7-ми месец нещата ще станат отново по-трудни. Тъкмо сме свикнали всичко, което си правим, знаем точно как се случва. Дигаме целите, трябва малко така да разчупим нещата и поне личните ми амбиции са да стигна до някакви нива. Нещо друго, което съм планирал за 7-ми месец е да започна да се справям с вредни навици. Честно казано, едното нещо, което би трябвало вече да е изчезнало, защото гоним някакъв калориен лимит, е всъщност яденето на вредни храни, така наречения junk food, особено вечер, когато е най-неподходящото време и имам навик точно вечер да сядам и да си похапвам някакви неща, които са с страшно много калории и всъщност за да стигна този лимит, който ще бъде поставен доста рано, още от втори месец, няма как да не откажа тези храни или другия вариант е да ям само тях и да стоя гладен и да умра от глад. Така че по-скоро би трябвало дори на този етап този вреден навик да е изчезнал, но имам други вредни навици, като например напоследък злоупотребявам и пия доста кола Zero, което между другото като калории няма да навреди, то е 0 калории, няма захар в него, но въпреки това има проучвания, които посочват, че хората, които пият такива диетични напитки, всъщност все пак едното е, че съм гледал някои видеа, в които казват, че ти лъжеш мозъка и тялото, т.е. рецепторите дават сигнал, че нещо сладко се консумира от тялото и се активират някакви механизми, но всъщност не влиза никаква глюкоза, нищо сладко и никаква енергия от това нещо. Така че, макар и да нямам доказателства ясни и точно по какъв начин си вредим, съм убеден, че тези неща не са никак полезни, особено когато се злоупотребява с тях. И естествено много хора казват за аспартама и други такива заместители на захарта, че също имат някакви вредни ефекти, които пак не го твърдят това нещо, не съм запознат, но някакси интуицията ми подсказва, че най-вероятно е вярно. Добре, 8-ми месец и 9-ти месец дигаме стъпките на респективно 9000 и 10 000 стъпки на ден. Това е ултимативната цел, която е като основа. Естествено, нищо не ни пречи някой ден да отидем и направим 14, 15, 20 хиляди стъпки, ако смятате, че е сред способностите ви и можете да се възстановите след това. Няма никакъв проблем. И всъщност през тези 3 месеца няма да правим други големи промени, поне не са планирани предварително. Както казвам, плана подлежи на промяна в движение, но важното е да го променяме така, че да го подобрим, а не да занижаваме цели и да ни мързи, да правим компромиси. Стигнали сме доста амбициозно ниво, вече нещата се случват, имаме наистина трудни за постигане цели, особено 10 000 стъпки на ден, както казахме, това отнема доста време. Да ходиш 3 пъти седмично на фитнес отнема доста време, в заетото ежедневие е трудно да бъде вмъквано всяка седмица без компромиси. Поне броенето на калории и следене на тези неща, начин на хранене, се надявам да е станало лесно на този етап и вече да имаме изградени някакви навици. Но да, отново, както и в първата половина, месеци 10, 11, 12 до края на предизвикателството няма да правим големи промени. Целите остават същите. Целта е да задържим този прогрес, който имаме и наистина да продължаваме да изпълняваме целите. Наистина се надявам, че мотивацията в тази последна четвърт от годината е на най-високо ниво, че всичко се случва перфектно. Мисля, че рисковете, които има, са да се е натрупала умора. Тоест не сме направили достатъчно плавен преход, не успяваме да се справим с тези цели, натрупва се умора, не успяваме да се възстановим. Както казах, ако отида и направя днес 20 000 крачки, най-вероятно следващите няколко дни ще ме болят краката адски много и ще ми е трудно да се разхождам с часове и да си изпълня дневната цел. Така че това са рисковете, трябва да помислим и да планираме внимателно и за такива неща. Нещо важно, което може би не споменах, е в тази втора половина на годината искам да обърна повече внимание на храненето. Това със сигурност е много важна тема. Възможно е да постигнете много добри резултати само с хранене, без тренировки, но не е възможно само с тренировки да постигнете добри резултати, ако се храните отвратително. Това е тъжната истина. През годините
интуицията и нали, желанието ми е било винаги да приоритизирам движение, спорт, тренировки и съм правил компромиси с храненето. Сега за предизвикателството, което споменах за 3-месечното екстремно отслабване и трупане на мускулна маса, там обърнах сериозно внимание на храненето и резултатите дойдоха от храненето почти без никакви тренировки. Както сигурно сте чували да казват, плочките се правят в кухнята, не в фитнеса, така че да, има нещо вярно. Доста дълго стана видеото, много благодаря на всички, които успяхте да издържите до самия край. Много ще се радвам да оставите някой коментар, да кажете какво смятате вие за този план, смятате ли, че е реалистичен и така нататък. А пък ако някой от вас реши да се включи и да изготви собствен план и предизвикателство за една година, направо пишете ми в коментарите и може да измислим и други неща, но ще се радвам да чуя как изглежда вашият план и как бихте го структурирали вие. Както казах, тези неща някои от нещата са доста индивидуални, така че едно нещо за един човек не е непременно най-доброто за друг. А и не забравяйте, че този канал не е фитнес канал и целта не е просто да правим тренировки и да си говорим за тези неща. Има много повече неща, за които ми се иска да разширим съдържанието, да си говорим за мотивация, постигане на други цели, но пътят към постигането на всичко останало ми се иска и ми се струва, че е задължително да мине през постигането на тази добра физическа форма, високи нива на енергия, просто здравословен начин на живот и така постигаме си една основа, върху която да градим и други неща. Добре, до следващия път и не забравяйте, тренирай умно, а не трудно.